И здравейте, хора! Навика само да се абонирате, да сложите камбанката, за да ви излизат повече известия, когато пращам нови видеа, и лайк. Чакаме да се включа, само че не знам тук някой мадъл със златно. Само ако пак телефона ми игра на тази игра и вече не знам за кой път отварям приложението, за да снимам. Пак ми глични. Не знам какво ще направя. Сигурно ще се хвърля през 8-я етаж. По-скоро през 4-ти, защото тук е само сградата ми е до 4-тия. А пак аз съм на 2-я. Бързо мога да се кача на 4-тия. И ако има нашето мазе, май няма... Нашето мазе май няма маза. Мисля, че ми зацъкли. Айде, тушка. То асансьор, знаете ли какво са дроси? Едно като някакво замътресение. Така, сега искам да ми видите новото кафе. Вече не се казва интернет кафе. Тадам! Може си кажете как точно съм му направил така и просто отидах да спам. Хора, просто очите са били пред мене, брат. Просто трябва да отида да легна. Благодаря, че ме разсърдира. Много благодаря, брат. Просто ще благодаря. Айде, бързо е в това земетресение, че по-скоро асансьора е земетресение. Ой, чакай, ще ме смажиш на тази. Ще ме смажиш. Айде, поне моля да ги затворя вас. Те сами се затварят като... Реклама. Затваряне. Само някой да не е откраннал нещо. Защото ако някой открани нещо, ще поводя. Аз само това, като телефон, то компютър, както се зарежда, ми излия все едно някакъв хакер го блокирва. Буквално. Сега влизаме тук. Така, чакаме някой да влезни и да си изкарваме парите. Че малко. Първо искам да заложа за един кон. Видя какъв ще ни е късмета днеска. Че няма да влезе, защото един път стана да $100 долара по погрешка. Така, ето е тук. Ще съм за червения. Малко съм махна. Не и зеления. След 3 минути... нема, брат, след 3 минути аз милиони долари ще съм изкарал. Аре, мърде. Така, open. И който иска да влиза. По-скоро всички трябва да влизат. Сега ще ви кажа какво са ми показали, написали. Просто се изтрил добре. Ще да ви покажа, но просто се изтрил.
Аз повече при мен хора идват, когато бегат и така. Ще бегат. О, то да няма тук някаква атомна бомба на гърдите. А пак някой просто се явяват от тук или от тук. Или от стола. Айде. А че е малко това какво? Тук няма лампа, тече. Ето с розовата тениска. Да, чакай малко, аз забравих, че трябва първо тук. Чакай. Приятно. Чакай малко, стига с тези удрения. Не, няма да ти вземам стола сега. Играй си, сега само иска да си оставя бухалката. Ето, колко различни. Маняк, на какви различни игри ще играеш? Или по-скоро само на едни и същи. Ти гледаш едно и също и пак се едно играеш някакво друго, но добре. Само дай му приказвам. Ако не платиш, ще чистиш. Да. Дали 23. Май 100 не знам, ако имам 200, значи. Не, аз имам 400 вече. Чакай малко, аз отдавна мога да заложа, ама не. Да видя каква оценка сме ни дали. 4 точки! Мачкай! 4 точки, добре. Хора, радостен съм. Айде, после... сега затварям кафенето. Ям и лягам да спа, за да си запазя парите. Така гася всичко. Вентилатора не бях пуснал, ама... Гасим тока, хора. Тук в тази игра не знам, ама само съм виждал. Не знам дали се плаща ток. Това е гадно. Чуме да спиме. На третия етаж. Ако асансьора не закъса, защото... Ако излезне. Молеца, не излезе, не. Не. Yes. Респаун. Не мога да направя респаун. Я 5%. Тя се фали през терасата, бе. Че малко скоси бубка. Айде бързо затваряме. Ще гледа коне да играя, коне. И с това ще завърши видеото. Докато не легна да спа. Ако веднага залуша, не ми се рискува. Ами хора, това че става 10 минути, така че
чао за това, за днеска. Да ви кажа, снимам всеки ден, но само, че когато по някой път всеки ден нямам видеа, това означава, че ще е в петък или в събота. Или ако имам турнири сега, днеска имахме турнир по футбол. В бригада играя и така. И чаото от мене, хора, до другия ден. Утре, ако имам видео, значи ще снимам. Чао те, хора.